Протестиращите се опитват да се доближат до площад такси. Гневът в Турция пое от тук, от този площад, от Таксим, от парка Гези. Всяка сутрин паркът се събуждаше, за да приеме нови мечтатели. Те тръгваха след знамето на Ататюрк, основателят на Турската република. Как най-големият протестен взрив в страната от 20 години насам избухна заради тези дървета, 600 чинара, приютени върху малко парче земя. Оказало се просто територия, за което властите имат свои планове. Сред дърветата поникнаха стотици палатки. В тях се настаниха зелени активисти, студенти, философи, левичари, анархисти, активисти на различни движения. Багерите пристигнаха и направиха опит да повалят дърветата. Хората реагираха, защото това е публична територия. Ние искаме да имаме зелени пространства. Това е единственият парк в тази част на Истанбул, в центъра на града. И за това реагирахме. Ако Господ ти изпрати газ, направи си лимонада, е отговорът на палатковия лагер. Мисля, че в тази страна на гражданите не е разрешено да заявяват своята позиция. Не е легално да се демонстрира. На 1 май правителството каза на хората, че не могат да дойдат на площада. Едва от 3-4 години ни е разрешено да се събираме на Таксим. Ние празнуваме. Идваме с децата си, вървим, танцуваме. А тази година на 1 май ни казаха, не може да идвате. Спряха всички автобуси, всички фериботи. Просто спряха целия градски транспорт. Площадът дълги години е сцена на големи демонстрации. На 1 май 1977 година се събират 500 000 души. При сблъсък с полицията в резултат на настъпилата паника загива 42-ма. Тук през 70-те години профсъюзите организират възторжено посрещане на 1 май, Денят на труда. След кървавите събития от 77-ма година, властите не разрешават провеждането на политически митинги и чествания. Едва през 2010-та забраната отпада за малко, докато управляващите не взимат по-радикално решение. В парка искат да построят артилерийска казарма. В историята тя е символ на определена историческа епоха. И подобни намерения говорят за техните ислямистки идеи. Те сякаш търсят отмъщение. Да, сякаш искат да си отмъстят всички тези джамии. Как да ви го кажа? Сякаш искат да оставят своя следа навсякъде. Нещо като свой подпис. Това тук е мое. Значи строя си джамия. Там е мое. Значи отново джамия. Навсякъде джамии, джамии, джамии. Навсякъде в страната е пълно с тях, а ние нямаме чак такава необходимост от толкова много. Разбирате ли, повечето от тези джамии са наполовина пусти. Парка Гези днес. На същото място е била и артилерийската казарма Таксим, още от времето на Османската империя. На 31 март 1909 година военните вдигат бунт срещу младотурците. Те искат незабавно и пълно възстановяване на шарията. Избити са депутати, журналисти, разгромени са много печатници.
Султан Абдулхамид II застава на страната на бунтовниците и призовава парламента да зачита шариата. Младотурската революция завършва със свалянето на султана. Нейните участници заявяват, че всички националности и раси в Османската империя са равни. Тук в парка Гези се е водила битката през онази 1909 година за възстановяването на Конституцията. На това място е бил издигнат лозунгът «Свобода, равенство, братство». I think one main restriction is to freedom to get good information. Основният проблем е, че няма обективна информация. Интернет се цензурира, медиите са заплашени. За тази цел се използват различни механизми, включително икономически. Хората не могат да получат качествена информация. Ако в този момент гледате турска телевизия, ще помислите, че тук се случва нещо напълно различно, че група терористи иска да събори правителството. Първия ден, когато полицията разгонва протестиращите в парка Гези, турските медии мълчат. Те показват кулинарно шоу и предаване за пингвините. Най-активни са интернет-платформите Twitter и Facebook. Вероятно, поради това премиерът Ердоган ги нарича и най-голямото социално зло. Той поиска от Twitter да разкрие личността на своите потребители. Пингвинът, който не живее на тази географска ширина, се превръща в символ на протестите. В същото време 24 блогъри в Измир са арестувани за антиправителствена дейност. The Turkish mainstream media act with the old codes. What they mean? I mean, if we don't show and nobody knows anything. Големите турски медии реагират подвластни на стари рефлекси. Те считат, че ако не показваш дадено събитие, никой нищо няма да научи. Това е остаряло разбиране. Ако не отразяваш новината, има социални медии, които ще го направят. Хората намират начин да се информират. Опасно е да лишиш обществото от информация, защото така започват да циркулират слухове, да се разпространява невярна информация. Но вярвам, че в бъдеще турските медии няма да реагират по начина, по който го направиха сега. In 10 years we changed a little bit. We cannot През последните 10 години обществото ни започна да се променя. Вече не можеш свободно да се разхождаш със своя любим ръка за ръка и да си размениш целувка, например. Днес обаче при една такава ситуация ни правят забележка. Преди десетина години не беше така. А за абортите, какво да ви кажа? Правителството си позволява да дава наставления, да казва, че това не трябва да се прави. Разбирате ли, тези хора имат различно мислене от нашето. Усещаме го. И постепенно, стъпка по стъпка ни водят в една определена посока. Тя може да ни доведе до Иран, Ирак, не знам. А ние сме светска, демократична държава и такава трябва да останем. През 1923 година Кемал Ататюрк въвежда европейски принципи и в облеклото. Ученическите униформи стават задължителни, а мюсюлманските забрадки – неприемливи. Привържениците на тази политика считат, че това е пътят да се отстояват светските принципи. Новата реформа в образованието обаче отменя задължителните ученически униформи, което дава път религията да започне да навлиза по-активно в училищата. This country is a Muslim country, you know, if woman wants to cover their hair. Нашата страна е мюсюлманска и ако една жена, която учи в университета, иска да носи кърпа на главата, а това ѝ е забранено, то тя ще го направи, макар и извън сградата на учебното заведение. Ако някой не иска жените да ходят с забрадки, те трябва да намерят начин да ги убедят, че това не е правилно. Така се прави в едно демократично общество. А не като направиш закон, който да им забранява да скриват косите си. Ние сме демократично общество. Имаме вестници, телевизии, издаваме книги. Има начин да популяризираш всяка една идея. There's a threat about laicism
За повечето хора светската държава се намира под заплаха. И това именно наблюдаваме през последните 10 години, дори повече. Някои от решенията на правителството водят до подобни изводи. Например, промените в образователната система. В повечето цивилизовани страни, колкото по-образовано е обществото, толкова по-добре то функционира. В Турция беше така. Но днес реформата в нашето образование ни води в лоша посока. Actually, normally, official, we are a democratic country. And да, официално сме демократична държава. Но през последните месеци, година, религията започна да навлиза в политиката. Започнаха с ограничения при продажбата на алкохол на определени места, а след това забраниха и продажбата след 10 вечерта. Министър-председателя се меси и в други неща. Например, дава заповеди. Казва, че всяка жена трябва да има 3 деца. Но това не е заповед, не е закон. Но това е посоката. Не става въпрос само за закони. Турският народ разбира, че новите закони, новата посока ще посегне на нашата свобода. Ние сме тук, защото не искаме да се страхуваме. Искаме да сме свободни. Не искаме да правим нещо, само защото се страхуваме. Всеки път, когато видя агресивна тълпа, аз отивам там и никой не чува агресивните викове. Навсякъде по света, където има демонстрация, трябва да има един като мен. До скоро! В началото на 40-те години военните казарми са разрушени на тяхно място и изграден парк Гези. Новите планове предвиждат възстановяване на отоманската казарма, в която да има търговски площи, изложбена зала и джамия. Площад Таксим също трябва да бъде цялостно проустроен, така че при едни бъдещи политически протести и демонстрации достъпът до него да се контролира лесно от полицията. Полицията е тук обградила парка Гези в очакване на заповед. Това, което предстои да се случи, ще взриви страната. 77 града ще се вдигнат на бунт. Посяга се на историческата идентичност, сърцето на модерна, мултиетническа Турция. На същото това място през 1909 година започва бунтът срещу султанския режим. Той завършва с детронирането на султан Абдул Хамид II. Повикани на помощ от младотурските лидери, в битката се включват и българските чети на Яне Сандански, Христо Чернопеев и Тодор Паница. Английският вестник Manchester Guardian пише: тяхната храброст и бодрата им стъпка предизвикаха аплодисментите по целия път на европейския квартал на Цариград, където различни квартали пееха патриотични песни. 1200 българи участват в най-ожесточените сражения за казармите, сред които и Таксим. В чест на победата по улиците на Цариград се разгръща ентусиазирана манифестация.
Тези кадри показват началото на първите сериозни сблъсъци в Истанбул, които накараха светът да заговори за плъзгането на властта в Турция към авторитаризъм. Полицията, която от дни стоеше в готовност около парка Гези, атакува. Премина през палатковия лагер. С водни струи схвърли хиляди. С газови снаряди отблъсна тези, които в продължение на седмици, без агресия, без гняв, без вандалщина, отстояваха своето право да бъдат чути. Те имаха към властта конкретни искания, много ясни и изпълними. Настояваха паркът да бъде съхранен. Казаха, че площад Таксим, където цели поколения, техните бащи и деди, са имали възможност да изразяват своите политически и социални възгледи, не може да бъде премахнат по волята на един човек. Подгонени от бронираните коли, те отказаха да се предадат. Турските лекари сравниха използването на газ от полицията с химическо оръжие. В протестите загинаха петима души. В Анкара един младеж беше прострелян в главата. В Истанбул 17-годишно момче, безсмазано и пребито. Над 4000 бяха ранени. Използването на прекомерна сила от страна на полицията спрямо седящите до този момент в парка протестиращи породи решителност и гняв. Не, това не е последният ден. Това всъщност е първият ден. Утре ще бъдем още повече и ще се върнем. Те го знаят. Не знам защо го правят. Защо? Това е тероризъм. Не знам защо го правят. Това е държавен тероризъм. Там имаше една възрастна жена. Има деца. Те го знаят. Но продължават. Аз искам да бъда свободна. Това е. Искаме да сме свободни. Това е. Много добре знаем, че правителството се дразни най-вече от секуларната светска система. Правителството иска да промени Турция. То иска да откъсне страната от западното общество и да я превърне в близкоисточна държава. Това е и една от причините за реакцията на събитията в парка Гези. От дълги години Турция е съвременно общество, изградено по западен модел. И тя не иска да се връща назад. В Конституцията ни пише, че не може да има посегателство срещу светската система. Конституцията ни се базира на светската система и един от членовете в нея, който не подлежи на промяна, гласи, че ако някоя партия обяви, че е против светската система, тази партия ще бъде закрита. Затова той твърди, че не е против светската система, но в същото време се опитва да я заличи. Тези барикади бяха издигнати срещу министър-председателят Реджеп Ердоган. Бяха струпани, защото действията му породиха гняв. Гняв срещу едно правителство, което изпрати бронирани коли, гумени куршуми, газови снаряди срещу спокойно седящите в един парк турци. Гняв, защото една партия, която въпреки икономическия просперитет, който успя да осигури за последните 10 години, започна да отнема свободата. Тези барикади са символа, опитът на властта да посяга върху личното пространство, върху правото на личен избор. Турците от парка Гези възприеха полицейската бруталност като поход на властта срещу светските принципи на републиката, основана от Мустафа Кемал Ататюрк. Те възстанаха не само срещу авторитарния силов подход на партията на справедливостта, която има ислямистки корени, но и срещу постепенната, все по-осезаема намеса на религията в политиката.
Улиците бяха обгърнати от сълзотворен газ. Магазините затвориха своите врати, за да намалят проникването на тази химия. Някои заведения приютяваха пострадалите, но не всички се осмелиха. Грубостта на полицията породи агресия. Обгазени, подгонени, унижени, турците превърнаха гнева си в ярост. Right now in Turkey, according to the sociological research, only 2% of the people want a religious state. Днес в Турция, според социологическите данни, само 2% искат религиозна държава. Даже хората, които поддържат управляващата партия на справедливостта и развитието, не искат религията да се меси в държавното управление. Не е в програмата на партията да установява религиозно управление. Наистина, в миналото имаше такъв закон. Относно това, как жените трябва да бъдат облечени, хиджаба за братките бяха забранени във всички училища, включително и в университетите, и в държавните учреждения. Също така и в частните училища беше напълно забранено. При мъжете е забранено носенето на брада. Дори и сега на преподавателите не им е разрешено да имат брада. Но вие имате. Тя е нелегална. Имам нелегална брада. Полицейското преследване продължи до 3 часа сутринта. Сблъсъкът тази нощ, както и през следващите дни, не е между демонстранти и полиция, а между тези, които виждат заплаха за светските устои на Турция и консерваторите ислямисти. Това е много чувствителна тема и турският народ никога няма да се откаже от светския характер на държава. Събитията показват, че турците са обезпокоени от опитите на държавата да се бърка в личния им живот. Те искат да живеят заедно и религията да не навлиза в личните им дела. Същата нощ в 4 часа палатковият лагер в парка Гези беше унищожен. Булдозери събаряха и извозваха. Но разчистих един нов път на гневна Турция, която каза, че няма да престане да се бори. В Турция, една от най-добре развиващите се икономики в света, стотици хиляди въстанаха и десетки градове бяха залети от гневни мъже и жени.
последните 10 години в Турция има икономически бум. Стандартът на живот нарасна 3 пъти. Средната заплата на един държавен служител около 1500 долара. Хората са там заради парка, дърветата. Това го разбирам. И правителството каза, добре, няма да пипаме дърветата. Но провокаторите не искат Турция, вашият комшия, да се развива. Защото ние имаме икономически растеж. Например, моя бизнес върви добре. Имам няколко работника и им давам около 1500 лири на месец. Да. В долари това ще бъде около 800. Всеки говори. Даже нашите европейски приятели за икономическия бум в Турция. Но ние настояваме за демокрация. Да, има икономически възход. Но ние желаем да бъдем не само на 17-то място по икономическо развитие в света, а и на 17-то място по развитие на демокрацията. Ние не искаме да бъдем богати роби. В Истанбул се реализират големи строителни проекти. В центъра се заличават цели жилищни квартали, които трябва да отстъпат място на луксозни сгради. Има недоволни, ощетени. Обвинения в корупция. Икономиката се развива, но социалната разлика между най-бедните и богати също се увеличава. Безработицата е средно около 10%. От двете страни на Босфора се строят нови болници. Има по-добро и достъпно здравеопазване. Отварят се университети. Но други реформи предизвикват безпокойство и съмнения, а именно, че религията започва постепенно да навлиза в политиката. Реформа в образованието дава нови права на религиозните училища. Промени в Конституцията ще позволява да се носят забрадки в университетите, училищата и държавните учреждения. Съветите на премиера да се пие предимно националната напитка айран се възприема като пореден опит за намеса в личния живот на хората. А на наложените ограничения върху продажбата на алкохол се гледа като настъпка към зачитане на по-консервативния ислямски морал. Министър-председателят нарича алкохолик всеки, който консумира алкохол и го заявява по телевизията. Разбира се, това доведе до силна реакция от страна на обществото. Турската република е основана през 1923 година от Мустафа Кемал Ататюрк. Той въвежда европейските демократични принципи. Европейското законодателство, облекло, календар, латинска азбука. Променя конституцията. Ислямът престава да бъде държавна религия. За да работи добре демокрацията в една държава, е необходимо да има баланс между четири институции – законодателна, съдебна и изпълнителна власт, както и свободни медии. Ако в една държава министър-председателят заяви, че законодателната и съдебната власт му пречат, това значи, че с демокрацията в тази държава има проблем. За съжаление, ние сме в това положение. Демокрацията в Турция е застрашена. Народът е подложен на натиск и протестите в парка избухнаха в резултат на този натиск. Чрез тях хората искат светът да ги чуе, защото обществото повече не може да понася този натиск. Министър-председателят Реджеп Ердоган, бивш кмет на Истанбул, идва на власт през 2002 година. Неговата партия вече трети път печели изборите, като на последните през 2011 взима почти 50% от гласовете. Икономическата му програма е впечатляваща. През 2023 година Турция да заеме място сред 10-те най-развити икономики в света. Мнозина го обвиняват в авторитаризъм и в пълзяща ислямизация. Ако през 2011 година на Запад говориха за него като за пример за светско управление, две години по-късно си задава въпроса – демократ или султан е Реджеп Ердоган? Някои са притеснени от неговите проекти. Строителство на втори канал, успореден на Босфора. Град
град Самсун на североизток от Истанбул. Тук се намира и най-голямото турско пристанище на Черноморското крайбрежие. След бунтът на площад Таксим, премиерът Ердоган е избрал да направи в този едномилионен град поредния митинг на управляваната от него партия. Привържениците му пристигат часове по-рано. Мерките за сигурност го изискват. Те се придържат към традиционните ценности на исляма и за братките на момичетата са видимия символ на този консерватизъм. Не всички обаче споделят подобен ентусиазъм. Ние не искаме турците да се връщат в средновековните времена. Ако през последните 90 години предишните ни министър-председатели като Инюню, Демирел, Еджевит, Байкал бяха работили като сегашния ни премиер, сега Турция щеше да е два пъти по-добре. Щяхме дори да задминем Америка. Ердоган е талантлив оратор. Той говори на достъпен език и хората от митинга го разбират. Той идва на власт с обещанието за по-силна икономика и демокрация. Годишният брутен вътрешен продукт расте с 5%. Колкото до демокрацията, мнозина си спомнят думите, които произнася през 1996 година като кмет на Истанбул. Той казва: демокрацията е като влак, ние можем да слезем, когато стигнем до гарата, която искаме. И мнозина днес се питат, коя е тази гара? Кемал Ататюрк поставя под строг контрол ислямистските партии. Религията е отделена от държавата. През 1960 година с военен преврат отстранен Джалал Баяр. От тогава е въведен член 35 от закона за функционирането на въоръжените сили. Дълг на армията е да пази и да защитава Турската република. През 1971 година е свален президента Сулейман Демирал. През 1980 генерал Кенан Еврен. През 1997 година президентът Ербакан. Премиерът Ердоган успява да ограничи ролята на армията в политическия живот. Праща на съд организаторите на предишните преврати. Гласува нов закон. Той вече гласи, ролята на армията е само да защитава страната от външни заплахи. Организирана от екстремисти, терористи, поход на банковото лоби. Така премиерът Ердоган нарече турците, които се противопоставят на разрушаването на парка. Които са против неговия стил на управление, които не са съгласни с взимането на важни решения без обществен дебат. Протестиращите поставят ясни искания да бъде спряно градоустройството на парка Гези. Отговорните дали заповед за атаката да бъдат наказани. Участниците в протеста да не се преследват.
все повече да налага своя социален консерватизъм. Послушните медии подхранват чувството на премиера за непогрешимост. Той често казва: моите политици, моите министри, моите депутати, моята полиция. Решени да стигнат до площад Таксим, турците се опитват да спрат похода на полицията. Започват да изграждат барикади, опитват се да минат по страничните улички, за да напреднат. Изградени са две барикади, само на няколко десетки метра една от друга. От съседните кафенета и магазини предпочитат да изчакат атаката. Преминаването по улицата без газова маска може да се окаже сериозно изпитание. Всяка една от страните изчаква, преценява своите сили. Паркът Гези, площад Таксим, те са символът на личната свобода. И опитът на Ердоган да я отнеме срещна яростна съпротива. Протестиращите се опитват да се доближат до площад Таксим, като непрекъснато напрадват с тези барикади. Те са изградени предимно от материали от съседни строителни обекти. Прави впечатление, че няма вандализъм. Ето в наваше ляво в момента продължа, се доближава бронирания автомобил и водомета. Десетки, говори се за стотици хиляди, искат да се съберат там. Обаче площада е напълно блокиран от полицията. Губернаторът на Истанбул каза, че няма да позволи протестиращите, които виждаме отзад, да се доближат до този площад. Виждате втората барикада. И това е част от протестът. Няма страшно, просто му удари ме граната. Пълзотворна граната. Няма нищо страшно, това е само пълзотворна граната. Ме удари. Не е то пораняване, просто пълно изтръпване на крака. Това, което искам да кажа, че наистина част от Истанбул е превърната в бойно поле, за съжаление. Мостът, който е над Истанбул, ходаме в Истанбул, всичко е блокирано.
На следващата сутрин откриваме само една витрина, повредена от изстрелян газов снаряд или може би отхвърлен камък. Чистачи подготвят публичното пространство за нови битки. Графитите, които до вчера бяха стотици, днес се превръщат в бяла, чиста стена. В Истанбул бяха размити етническите религиозни граници. 7000 души излязоха, за да протестират срещу хомофобското настроение в обществото. Поети, писатели, журналисти, сред тях има арестувани и това е нарушение на човешките права. От самото начало на нашата република ние имаме демокрация. Единственото, което искаме, това е демокрацията, която имахме преди. Това е нашия зов. Тези барабани обаче част от задълженията се опрощават. Пенсионната система позволява фермерите да се пенсионират. Ако си знаеш работата, добре. Ако не си знаеш работата, няма какво да направиш, освен да навредиш. Слава Богу, сега животът ни е лесен. Нямаме кой знае какви проблеми и грижи. Всичко е чудесно. Моят проблем е, че не получавам достатъчно за продукцията. Това са проблемите на селените. Няма други. Няма какво повече да кажа. Какво да кажа?
Семейството мечтае да изучи двете си деца и след това да им намери работа в града. На село се живее тежко, няма перспектива. А и е скучно. Единственото развлечение са турските сериали. Здравата, които виждате, и печките отвън. Не ги ли видяхте? Слагаме печките ето тук, отсреща, и ги палим. Сутрин от 6-6 и половина, вечер до последната молитва. По цял ден работим. При вечер се прибираме от нивата. Понякога и по обяд, зависи от това, което има да свършим. Не е скучно. За нас тази работа е подходяща. Нямаме друга. Тук си се трудим. Като кафене е мястото, където всеки може да прояви идентичност, да каже своето мнение. Това е територията на личната свобода. И тази територия не се е променила и в наши дни. В селското кафене може да чуете и днес какво мислят мъжете за политиката, за събитията в Истанбул, за това как жените трябва да се обличат. Това е техният площад Таксим. Обикновено всяка вечер се събираме тук, при вечер. Към 2-3 часа, който си свърши работата, сяда тук и пие чай или кафе. Понякога хапваме заедно с приятелите. Сега Турция е много по-добре, отколкото от преди 10 години. Какво да кажем? Ние не ги разбираме тези неща. Кажи, добре ли е или е зле това, което правят? Грешно ли е? Грешно. Това, което правят, е грешно. Какво правят те? Само развалят реда в Турция. Последните събития се случват, за да се наруши редът в Турция. Те обиждат министър-председателя. Каква е тази свобода? Да, така е. Обиждат министър-председателя. Хвърлят коктейли молотов срещу полицията. Непрекъснато предизвикват полицията. Нападат полицаите с камъни, с пръчки. В началото на 20 век жената мисулманка била задължена да носи фередже. Определена е дори неговата дължина и плътност. Ето какво се казва в заповед на визира през 1867 година. Жените, които отиват някъде с файтон или пеша, трябва да закриват лицето си и да не се отбиват никъде. След обявяването на Турската република, на жените е дадено правото да ходят без фередже, както и да носят европейско облекло. Най-правилно е да се обличат по-закрито, да се покриват. Всеки се облича както иска. Някои се забраждат, други не. Всеки го прави по своя воля. Както предпочита. Например, в нашия регион се забраждат. При нас такива са разбиранията. Но в Анкара, в Истанбул, не се покриват. Ходят открити. И така може. Ислямската религия и спазването на религиозните обичаи е част от културата на хората тук. Тя им дава опора, тя е ориентир в тяхната ценностна система.
Тя е част от историческата им идентичност. Религията не е инструмент за политически цели. И турците винаги ще защитават своята свобода. Правото да живеят в една светска правова република, основана още от времето на Кемал Ататюрк. Султана тук отдавна си отиде. Останаха само някои негови сенки.